Здравейте, аз съм Максим Джорджевич и добре дошли в едно ново видео, където днес ще си повдигаме нивото, което почти настигам. Ще го повдигнем като направим едно състезание с моето подобрено волово до някъде. И го пак да го покажа. И ще вземем още 3 експириенс от едно състезание. И ще станем 44 левел, така че ако това видео ви хареса и ако искате още подобни видеа, не забравяйте да оставите по един лайк, да се абонирате за канала и да напишете по един коментар и да дадете всякакви съвети долу в коментарите. Като напишете нещо в смисъл за воловото, че трябва, еди какво се му липса, еди какво трябва да се слага и тъй. На частите почти съм ги апгрейднал, в смисъл, че само чипа съм го апгрейднал почти на макс. Трябват ми 100 зелени, тук вече тия златните парите. И да, и тук съм сложил такива. И тук имам такива. Тук трябва да сложа тия другите части. Спойлера мисля да не го слагам, защото той ми трябва, той ми намалява конете. Защото ако сложа, например, този спойлер от 105 300 ще ми намали конете с 9 коня ще ми ги намали, което е малко, на мен ми е малко против, ама нищо да слагам. И да, ето ми ги тук джантите и тия градусните, как са, аз вече не знам как се наричат, ама те как да е. И нека започваме с тази мисия. Така, в предишното видео се състезавах с този, но нека да видим дали пак ще го минем. Сигурно пак ще го минем, защото в миналото видео успяхме да го минем и ни свърши бензина. Тук между другото не знам защо колата като сменяла скоростите и 274 км, браво. Виждате ли? Го. Браво на нас. Тоест на мене. Теде. И много ми е интересно защо когато сменям скоростите на колата и тя отива леко назад, после пак продължава и ускорява напред. Това ми е малко чудно, но да, как да е. Ето сега пак ще покажа, тук някакви глупости са писали в тия групи. Кой е тази кола е, че какъв е този Нисан, бе? Тъй, как да е? Сега ще я покажа. Само да такова това. Между другото, това волово ще ми е най-силната кола в играта. В смисъл не в самата игра, ами това ще ми е най-силната кола, която аз имам. Ето, виждате ли? Като сменя скоростите и тя заминава малко назад, после ускорява напред. Малко странно, но върви добре. Ще гледам да я апгрейдна до 2500 коня, да я апгрейдна с 1200 коня по-напред, да може да върви много по-хубаво и много по-бързо да е. Ето сега пак ще ви покажа. Гледайте сега. Гледайте. Напред. Смена скоростта назад. Напред. Назад. Напред. Смена скоростта назад. И... Абе май така. Ама важното е да върви добре. Да. Хубава се е колицата. Ще може да минем още състезание, което няма да е лошо. Да го минем това за последен път и вече продължаваме с другите. Ето, виждате ли? Назад и после пак напред. Само, че не 2 пъти назад, ами когато сме на скоростта, тя тай прави. Тъй това за последен път и сядем това с тая лада.
Моята Лада майче и същата. В смисъл, че нали същия модел, ама в смисъл, че не е съвсем същия. Абе, както и да ви разбрахте, ма. Този път много мразя. Защото тук не мога да ми се вдигат повече километрите. Да, 267 км. Пак на прав път, в смисъл, дето да не са такова самата кола. На прав път да върви ще към 290 км някъде, ама като я максна и ще вдигна някъде към 500 км или към 410, не знам колко. Ще видим, ама има много още апдейти да се бутат по нея, толкова много части има да монтирам, да слагам и настройки да правя, че... Ама за сега е добре. За сега съм изненадан. Добре си върви колицата. Аз много обичам Volvo, между другото. Volvo-то ми е на първо място, Audi-то ми е на второ. Има една кола, която е Chrysler. Тия големите вановете са Chrysler. Да. О, този дето е 1257 коня, дали ще го мина, защото... Аз се надявам. Аз не знам с каква кола е, ама... Надявам се да го мина, защото е много хубаво. Браво, бе! Той точно много изостана. Я вижте, най-отгоре. Синьото съм аз, пък червеното е той. Червеното винаги е противника. Пък синьото винаги сте вие в играта, в някакви там игри. С състезания и тем подобни. И важното е тази кола да има хубави спирачки, в смисъл да спира малко по-бързо, което няма да е лошо. Да. Ето такива. Дай му да... Газ за дупка. Така само 260 някъде. 257 им много малко, защо? Този път не е много мразя. Някаква мисия съм изпълнил, май. Тук ми предлага някакви други играчи, дете са ще минал. Които им. Какви са тия мисии, бе? Аз много мразя такива мисии, ама те как да е. Нека видим какви други играчи има. Има един с Viper, има един с Chevrolet Corvette, дете са с двигателна такаква и с BMW M5, тъй че ще се опитам да мина Viper-а. Ако не го мина, жив и здрав. Ще мина следващия път. Ама колата ми е силна за сега. Че добре, бе. Браво. Супер. 270. Браво. Това може и повече, ама как да е. Tournament has just ended. Не ми пука. Няма го минавам 3 пъти, защото ще ми свърши бензина, пък искам да си го пада. Много бързо изкарах 85, 200 и такива 108 зелени. Да видим сега така. Кой е този? Той то се... Те 2306 коня са много, ама... Той то са, ако може да кара назад, но не знам. Честно. Да, малко вдигна назадно. Защото то отзад има такова малко колело. Те за колите, дето карат на задна гума. Нищо все пак. Добре се върви. Не е хубаво да ми гледате това автото, ама как да е. Ще си ги махна.
защото аз тук съм аднал някакви от не знам с къде. И така. И ако забелязвате MaxOBG, това пак съм аз, само че това ми е акаунта от тватото. Сещате се. Тук съм списал с някакъв да се състезаваме. Уж на английски, аз уж знам английски, ама... О, Иво 961, я го видя. Да. Да. Супер. Се състезава срещу Иво 961. Малко ще е гадно. Той един мой приятел, дето ми помага там да справя, нали, колата за това в тая игра. И той имаше почти същия гов, само че го направи повече коне и го направи с друго ливари. Аз имам няколко ливарита, така че сега ще ги покажа, ако искате. Пенти спрей. Това ливър е много макефи. И тук имам... Тук той не са моите, той са от ливари маркета. Тук аз нищо не съм създавал, защото нямам VIP и нямам премиум и не ми трябва, сигурно, да я знам. И тук имам различни, тук преди като имах RS двойката и купувах и за нея. Ама... Да, его сега той ливари, дето съм с него, дето е на Hello Kitty. И други на Audi на Volvo. Първоначалното ми ливър на Audi, когато го купих, беше ето и Brawl Stars на Poco. Това е другото. Тук има още няколко, ма те зареждат бавно. Той ми беше предпоследното ливъри, което го използвах. И то е още едно ливари на Audi, тук още едно, дето е подобно на скина на Evo 961, тук на България. Само че тук отзад, дето е самия стоп, под най-задното стъкло, дето не пише H2T, ама как да е. Тъй, още едно ливари на Audi, това е на Volvo-то, на друго ливари на Volvo. Това майче е моето. Това моето ли, бе? Оле, да, това е моето. What the fuck, бе? Ма не, бе, чакай. Ти няма как да е моето. What? Модификация. Мале. Аз пък съм правил модификация тук на някаква друга кола съм такова. Как съм направил модификация, бе? What? Това ми е любимото ливари, дето бях с... точно с... това, да, его. Точно това е. Тук не знам как съм направил модификация на моята кола, само че честно доказвам, това е моята кола, само че в смисъл, нали, тогава тя беше с оригиналния си двигател, беше от оригиналния клас там, нали, и защото, нали, тя беше преди L-Stock, пак сега е G-Custom, ако забелязахте в по-миналото видео. И да, тук съм направил някаква модификация, без аз не знам, ама как да е. И да. Ето G-Custom, ако не забелязвате. Да. Тук някакви мисии имам да изпълвам. Тая ще сменя. 25 000 такива. Сега се занимавам така да минавам всички мисии. Няма стане, че защото... И те ще се сменят чак след 3 часа. В колко там? В 9 часа се сменят. Аз тогава... Тедем, да. Той ми величи коне. Да, станахме 1348. Преди бяхме 45 или 6. Колко? Аз не знам колко. Бяха, забрах да проверя, ама как да е.
Да, така като няма бензин се състезавам срещу някои от чатовете. Ям този пък кафе. О, то са с там някаква кола. Това сега ще ми се прави. Аз като го мина, после ще реви. Ма то това не е наистина състезание. В смисъл, че вие като играете с някои от чатовете, срещу някои от чатовете, то това не е истинско състезание. В смисъл, че не е онлайн състезание, нали? Ами е в смисъл състезание срещу ботът на този човек. На този, нали, потребител там, играч, как са казва, аз не знам. И... Да, буквално. И... Така имам Great the Engine. И... Нищо, как да е. 110 зелени, ще ги събера някак. И това ни вдигна 4 коня, което станахме 1352 коня. И те. Това пък иначе... Брат ми писа сега. Дето му пращах клипове на тая игра на тватото. Нали на играта. Да. Това е. И така забелязахте двете лади. Лада Приората и таз обикновената Лада 2101 и Приора GT. Дето уж не е GT, ама те са направили. И така отида и апгрейд на това. Какво направихме? Изпълнихме някаква мисия. И като изпълнихме... Ма чакай, бе. Аз мислех, че са сменили мисията на това. Защо не... Добре. Събрахме 90... Още там колко? 10 000 зелени ли са? И станаха почти 100 000. Не зелени, ами такви са пари, да. Та Лада Приора ще я направя към 600-700 коня, пък и този звяр ще го направя към 3000 коня или там 2500, колко аз не знам. Ама колкото му иде, защото да не я измочвам, нали, толкова. Нищо да имам кола, която да е 4000 нещо коня. Защото гледах едно видео на H2 Team, бил правил ревю на акаунт и е имал една такава Приора, дето е била цели 5066 коня. Представете ли си 5000 коня? Аз за първи път чувам, че има 5000 коня кола в Drag Racing. Чак сега разбирам и го чувам това, ама браво, то ревюто беше на акаунт на някакво момиче или какво, и аз не знам, вече не помня. И сега ще проверя и ще ви го покажа. Да. Така, ето е Приората. Това го изпратих на моя приятел, дето ми помага там за Drag Racing да справя колите. И виждате, че тази кола е 5600. Аз пак... Защо бъркам, бе? Защо? Как казах, че тази Приора е цели 5066 коня. Представете ли си? А пак изписва така, че максималните кони на колата са 4256. С двигател на Ферари Портофино и максималните обороти са 10870. Да, това не е акаунта на H2 Team, пак да ви кажа, това е ревю акаунт на момиче. Някаква Алекс ли беше, каква беше, аз вече не помня. Вчера го гледах този клип и изпаднах в шок заради тези коне. Чак сега разбирам, че има такава класа с толкова много коне. С 5066 коня. Ако знаете как върви, мога да ви покажа, мога да ви... смисъл, че мога да пусна линк долу в описанието на самия клип. Но... ако някой може да си позволи да направи, да си купи тази кола и да я направи G-Custom с двигател на Ferrari Portofino и да го макс апгрейдне на 5066 коня
и да му изпише, че максималните коне на колата са 4256 с 4 скорости. Пак е смисъл, че е добре, нали, защото и моето Volvo е с 4 скорости, 4 степен кутия, скоростна. И вижте колко пари има. Аз толкова не мога да имам. Аз съм имал макс 1000, аз пък 1000, милиони 200 съм имал, за да си купя Шевролета и да му взема двигателя и да го направя на Volvo-то. И съм имал максимално към 600-700 такива зелени. Бъксове се наричат. И съм имал 400 бензин. Аз не знам, някои хора имат тази игра, имат много силни коли. В смисъл по брой, че са такива, нали? Имат... Не можете ме разберете, ама ще ви обясня сега. Значи, примерно, имат 4 или 5 силни коли и 2 слаби някъде. Те. И на тези силни коли имат вместо от еди колко си бензин от 75, някои имат еди колко си от 100. Аз и ти не мога да си го обясня как да го направя. Ако можете да ми напишете коментари как се прави това, в смисъл какво там апгрейдва ли са, какво се слага и аз не знам, да ми напишете коментари долу напишете долу в коментарите как се прави 100, нали, максималните литри на бензина с 100. Така че ако можете, ми напишете долу в коментарите и сега ще се върна в играта. Те стартирам играта на ново, защото понякога играта не зарежда както трябва. Смисъл, че ако отида с някой срещу някой от чатовете да се състезавам и то не ми зарежда и трябва пак да стартирам играта. И да. Upgrade the engine. What? Какво? Хубаво съм апгрейдна, пък стана. Моля! От 95 000 станахме на 68 000. И колата стана 126 коня, пък беше 114. Или там колко вече не помня. И тази лада и нея трябва да се апгрейдва. И тя трябва да се апгрейдва. И станахме 35 000 и колата стана 106 коня. И тем подобни. Тази кола трябва да я сложим няколко степенна кутия. Ще сложим 5 степенна или тя... Колко скорост има тази кутия? Тази кола? 40, хубаво. Ами на приората я да верим 5 са, ще ги направим на 4, защото те ми по-яко. Те, купихме кутията, сложихме и сега така ще... Теле, как да е, ще сложим тук, нали това. И така някои части, някои работи трябва и те да се апгрейдват. Така че ако забелязахте, че на Volvo-то почти всичко е... Не почти всичко е на макс D, ама ще ми трябват някъде към 2000 зелени или колко и аз не знам, да мога да се апгрейдна на макс цялата кола. И тук всичките части, гледайте колко са. Той ми се падна от... значи един ден отварям си играта, колата беше тогава някъде към 500-600 коня с оригиналния двигател. Аз пък къде отидох. И ми се падна Luck Crate, защото, нали, като отварят всеки ден играта сутрин или там, като дойде следващия ден и то ви излиза някакво такова бейджинърски. И сега ще ви обясня, ако някой не знаят. Тъй, хора, там търсих в Google, нищо не ми излезе. Това е бейджинърски в играта. Това, ако ме питате коя кола ми беше, това ми беше и аудито. С това там, дето ви показах, нали, самите ливарита, там, дето съм си купувал за аудито. И го бейджинър скит. И ми се пада и тая кутия.
Отваряме и ми се пада там, нали... как да ви го обясня? Там някаква кутия ми се беше паднала и отворих тая кутия и ми се падна. И ми се падна ето това нещо. Да, падна ми се кутия Шайтан Стар. Или това, да. И отваряме тая кутия и мисля, че ми се падне нитро, защото на по-малкото хора ми се пада нитро от такива кутийки. И ми се падна това нещо. Его. Те. Да, това си го имам. И... да. Преди съм имал този Nissan, ама вече го нямам. Защото си отиде тъй. И да, ето за какво ви говорих. Някакви такива работи. 120 коня яден, т.е. като Георги Илиянов. Да, аз ви казах, че не ми се отваря играта, което е много гадно. Нали, когато я затварям няколко пъти. И тя не ми зарежда. И нищо не става. Просто е някакъв бъг там. Не знам. И такива работи. Само че... какво ще я ви кажа? Да. 120 коня кафето Георги Илиянов. Да, някои хора лъжат колко коне са. Например, някои с VIP с премиум, защото то се вижда някои хора, че са с VIP с премиум, някой да лъже. В смисъл, може да е към 2000-3000 коня или да е към 500 някъде там. И да лъже, че към 80 или 120 коня и да ви излезе, че и повече от 120 или от 1000. Вижте го това сега как ми се прави. Ма като го мина, после ще реве, нали бе? Ще се лизу. Яйце, Тъй. Такем подобни работи. Минал го, пак ще ми се прави. Ето се лечи, че някои хора, нали, са с такова, с VIP, с премиум, щом се вижда и тук отгоре от имената им. И да. И тук и те червеното е някакъв тим, някакъв отбор или какво им. Някакви такива чух от това. От каждви тим. Някои, като отидете на тая купа и синглата и избирате си някакъв клас, нали? Аз ще отида на G. Да, те тук са в някакви отбори хората. Тук е някакъв руснак. Или рускиня, не знам. Те им подобни. Владислав. Тоест пак ще е някакъв руснак. Subaru BRZ STI. Мога да скупя така, кола между другото. Само, че аз забрах какъв сток беше. Майче беше... Ай ли беше, хаш ли беше. Това съм го забрал, кой беше, бе. Хора. Къде ми е кола днеска? Не, нищо не сте чули. Честно е, къде е тая кола, бе? N-клас ли? Каква е? Не знам никаква идея. Тия големите коли са теде. Сега ще се занимавам да я търся тая кола. Ужас. Ето е. Де сток беше. Да, мога да си изкарам 500 000 и да си я купя тази кола, няма да е лошо, и ще мога да я апгрейдна и да е сложа някакъв друг двигател, ама пак ще ми трябва части. Малко гадно ще е, ама какво да направя? И тем подобни. И тъй. Ами хора, до тук ще бъде това видео.
не забравяйте да оставите по един лайк, да се абонирате за моя канал и да оставите полезни съвети долу в коментарите. И ако не забравя, ще прикача линка за това клипче там с природата, дето е 5000 коня, долу в описанието да го гледате. И да, и ще ви... И може да качвам почти всеки ден по 1-2 видеа с воловото ми, тук как се състезавам с някакви... Нали? И да, това ще е видеото. До скоро виждане и до другото видео.